На днешния ден прекланяме глава пред поета-революционер Христо Ботев и загиналите за освобождението и независимостта на България. Пред паметника на българския поет и революционер Христо Ботев, Борисовата градина, политици, общественици и граждани от малки до големи поднесоха венци и цветя. В тържествения ритуал се включиха вицепремиерът Валери Симеонов, заместник-министърът на външните работи Георг Георгиев, кметът на София Йорданка Фандъкова, зам-кметът на столицата Тодор Чобанов, депутати и културни дейци. Тодор Чобанов заяви, че Ботев е велик българин, за който всеки ден трябва да отдаваме заслужената почит. Това е празник, който трябва да обърнем към децата. Те трябва да израснат с ясното знание и съзнание, че за да имат те всичко, което имат, други са се жертвали. Трябва да им се поклоним на големите българи, да заведем най-малките край техните паметници, да сведем чела и всеки ден да се опитваме поне малко да бъдем достойни за знайните и незнайни герои, отдали себе си за свободата на България. Точно в 12 часа присъстващите замръзнаха под звуците на сирените. С 3-минутен вой те напомниха, че днес е 2 юни, Ботевият ден, ден за почит и спомняне на всички български герои през хилядолетната наша история. Пред паметта на Ботев се преклониха ученици от столичните училища. За мен Ботев е страхотен човек, жертвал се днес къде има България и всички да живеем. Ами заради Ботев сега и заради още революционери сега сме горди българи. Надявам се всеки един млад човек да почита такъв герой като Ботев, защото все пак благодаря на него можем въобще да стоим тука и да имаме този тръгбагърник. Жив е той жив!